Протестът е против проучването и добиването на шистов газ, против безумните приказки на министрите Караджова и Трайков. Неколкократно вече ни обиждат. Били сме 5, бяхме 50, 100, сега мизата се дигна на 200. Напротив, ние сме много повече. И ще го докажем. В момента тече национална подписка. От на 26 ноември се инициира инициативен комитет. До момента събрани над 10 000 подписа в цялата страна. Какво му е този метод хидравлично разбиване? Пагубен за природата. Нагнетяват се милиони литри вода, примесени с химикали, с кварцов пясък, от много високо налягане. Образно казано, между 500 и 1000 атмосфери е налягането, под което се вкарва тази вода, за да разбие тези шисти. За да си го представят зрителите, 10 атмосфери убиват човек. Най-тежката военна машина е 40 атмосфери. Представете си какво налягане е това под земята и какво се случва долу. Ние предприемаме действия още от юни месец. И за напред, в момента се бориме с Икономическата комисия, Екологичната комисия в Народното събрание. Отложиха четенето на тези три точки, които внесаха няколко партии. Надеждата е в депутатите да спрат това безумие. Премиера Борисов го прехвърли топката в тях и сега от тях очакваме да наложат тази временна забрана, от която имаме нужда, преди да искаме промяна на закона за подземните богатства, който е страшно стар. Има ли договори, преговори на държавата с тази фирма за проучване? Вижте, не знам, те го държат в тайна. Имаше вчера изказване на министър Трайков по този въпрос, но ние не протестираме срещу фирма Шеврон или фирма Дарик Петролиум. Ние протестираме срещу начина на добиване и проучване на този газ, този хидравличен метод. Не срещу определена фирма. Трябва да се избегне. Фирмата, дали държавата нещо е предвижила нещата, докъде са стигнали нещата? Единственото, което имаме като информация, че от юни месец до сега, преди няколко дни е пристигнало писмо в Нови пазар в общината, че ще се извършват проучвания. Това е. Тоест, това е решението на Министерски съвет. От юни месец е пристигнало сега. Тоест, няма ли хора, напротив, ако сте чели самото решение на Министерски съвет, там се казва, допуска се предварително изпълнение на проучването. Това е. Не, значи вижте, в закона няма никъде, не се разглежда шистов газ или метод на проучване. Всичко е в една единствена плоскост, природен газ и нефт. Всичко е по това. Няма значение. Българският закон не го разглежда по различен начин. Затова искам усъвременяване на този закон. Дали ще го усъвремениме спрямо европейските закони или с, примерно, може да използваме опита на поляците, които добиват чистов газ, обаче имат закон, който иска ОВОС за всяка една сонда и пълна екологична оценка на всички проекти по-отделно. Трябва усъвременяване. Той е много стар и с много подводни камъни. А тази наредба, кога трябва да се получи? Наредбата не е на МИЕ, тя е на Министерски съвет. Когато искат, могат да започнат. Там пише предварително, могат предварително да започнат с изпълнение на проучването. Проучванията започнаха. Това, което беше в Шумен, където прокарваха кабели по нивите на хората, това е част от проучването. Това е сейзмологичното проучване. А ще търсите ли среща с министър Трайков? Няколко пъти се срещаме с министър Трайков. Неговото поведение става все по-арогантно спрямо нас. И сме на път да изчерпим всякаква дипломатичност за разговори с него. Не може такава арогантност на гражданско общество. Какви ли ни бяхме наричани? Че сме били купени, някой ни плащал. Ето, отидете, питайте на кой са му платили, за да протестира. Хората защитават земята си, защитават хляба си, доброто.